Здравейте, казвам се Изабела Димитрова и съм представител на туристическа агенция Александра Травел. Каним ви да посетите заедно с нас Басарбовския скален манастир, който е единствения по рода си скален манастир в България. Сега предстои да изкачим няколко стъпала, но гледката оттам ще си струва. През 16 век тук се е подвизавал единственият знаен светец Свети Димитър Басарбовски. В момента неговите мощи се подвизават в църквата Свети Константин и Елена в Букурещ. Тук имате възможност да си направите бележка с пожелание за здраве и за щастие или да си пожелаете нещо и да закачите съответната монета в скалата. По този начин, ако остане монетата там, това означава, че желанието ви ще се сбъдне. Тук е надгромният паметник на монах Хрисант, който е първият обновител на светата, обител в Параклиса на Свети Димитър Басарбовски.